Днес ще се говорим за дигиталния свят и за предприемачество, как да се образуваме, как да се подготвим, как да започнем. Ще ви разкажа част от моята история, за съжаление цялата не мога ви разкажа, защото няма толкова време. Ще дам някои съвети, някои препоръки и съм абсолютно наясно, че ви е рано за тая работа. Честно казано, аз почнах да се интересувам от предприемачество на 26-7-8 години. При това ме интересуваше как напиша по-бърз код, по-готин, как реша някоя задача, някакви такива неща. И така, аз започнах да се занимавам с програмиране, когато бях в четвърти клас, при 25-6 години сигурно е било това. Станах софтуер инженер, ходих по състезания, печелих олимпиади и ходих там в националния отбор. После почнах да преподавам, намерих истинското си вдъхновение. Да говоря на хората, да ги вдъхновявам, да ги надъхвам, да им показвам, че могат, да им дам нещо готино, което им върши практика. И така почнахме да пишем книги и много неща. Който се интересува, ще намери, ако запомни Наков, излиза, разбира се, на първо място в Google. И така, известен съм в България с три сериозни образователни инициативи, особено третата. Първата беше Национална академия по разработка на софтуер, в уния времена, в които програмиране нямаше общо взето. Практическо такова, което е наистина свързано с това, което ще работиш един ден. И аз направих една академия заедно с едни колеги и тя беше квартална, такава малко с една стаечка с 20 места, нещо много мъничко. След това накупиха Телерик и станахме... Някой чул ли за Телерик? Вече няма такава фирма. Купиха я, Прогрес, и я погълнаха, но беше много хубава фирма. Купиха на и тогава развихме софтуерната академия на Телерик, където там в едни големи групи събирахме хора по 200 души и ги обучахме на програмиране, на технологии, на неща от дигиталния свят, да кажем как се прави плакат, IT, графика и така нататък. И един ден се наложи да се разделим с Телерик, защото аз исках да правя нещо много по-голямо, а те искаха да си караме на същото ниво. Предстояха тогава да ги купуват и т.н. Сори, че аз много не мърдам, по принцип ми е малко дискомфортно да стоя на едно място, обаче се прибих и си скъсах кръстната връзка и сега съм куц. Но, затова ще ви разкажа и за софтуерния университет и за нещата, които съм научил по пътя, защото той един път, вижте, човек никога не може да е достатъчно научен. Ако от сега не осъзнаете, че цял живот ще учите или ще бъдете просто посредствени, примерно тираджи може да станете, може да продавате краставици на пазара, само че след време няма да има такива. Тая професия ще изчезне. Не знам дали следите какво става с роботиката, изкуствения интелект, така нататък. Таксиджиите изчезват, хора. Който не работи с акъла си, ще бъде на изчезване. Ще бъде на социални помощи, дето роботите ще ни ги дадат. Помил се, ще кажа, тия, дай да не ги убиваме сега. По-нататък може да ни трябва. Не знаем какво ще стане, разбира се, далеко сме от тия неща, но е факт, че нали, таксиджията, професията шофьор, таксиджия, продавач, готвач, адвокат дори в някои моменти ще изчезне. Те ще се правят от софтуер, от компютри. Както някога нали, хората са чудили, абе как така една машина ще произвежда коли. В момента някой да е виждал, нали, в изключение на 2-3 марки, да е виждал по заводите да има хора. Там няма хора, там има роботи, които произвеждат, които се управляват от хора обаче. Така че, моят съвет е, независимо дали ще ставате предприемачи или не, развивайте логиката си, бъдете ли опитни, учете, бачкайте, трупайте опит. И така, моята рецепта за предприемач. Първата стъпка е образование. Прост човек пак може да стане предприемач, обаче не може да стане добър. Не може да бъде толкова иновативен и толкова конкурентен на пазара, защото просто не знае кой как става. Другият въпрос е, че може да учите по пътя. Аз, например, за предприемачество и за бизнес никога не съм чел нито една книга и никога не съм учил това нещо. Просто се наложи да го правя и тогава дойде моя съдружник и ми обясни, виж сега тук търговската фуния съществува, отгоре са ти кандидат клиентите, ти правиш маркетинг, някои от тях ти стават клиенти, след това правиш продажби, някои от тях почват да плащат, след това правиш customer support и някои от тях продължават да плащат. И това е в едно изречение как работи бизнеса, нали? Когато имаш клиенти. Та, за да научите всичко това ви трябва добро образование, като под добро образование изобщо нямам предвид да отидете в някой университет или колеж. Ще ви разкажа какво аз разбирам под добро образование. В 21 век
образованието е абсолютно неадекватно на това, което ви очаква. И това, което учите в училище, ми е толкова тъжно за вас, хора. Толкова ми е тъжно. Толкова не ви подготвят за живота, ама толкова нямате идея как работи този свят, в който живеете. И е много тъжно, като се срещна с млади хора като вас и те не знаят откъде идват парите, те не знаят защо учат. Що учат? Ами, защото трябва им оценка, защото трябва да запиша следващия клас. Не, хора. Вие учите, за да си развиете мисленето и за да се научите да учите. Никой не ви казва, че целта е да се научите да учите, защото ще учите цял живот. Не е това, което ще го научите сега. Да, днешният свят изисква от вас да учите цял живот. Няма, аз в момента, ако една година не се занимавам с програмиране, ще трябва да почна да уча едва ли не от начало. А да не говорим за другите професии и другите неща. Та първата стъпка според мен е образованието. Втората е натрупване на опит, която може да изпревари първата. Да, може се строщи главата. Аз, например, като бях в 6-ти клас, издавах вестник. Строших си главата, отказах се. След това ходи да уча шах, отидох на едно състезание, имам 5 загуби и се отказах. След това отидох да програмирам. Пак не тръгна добре, обаче не се отказах. Знаете ли защо? Защото сетих, че това е моето. Усетете кое е вашето. Кое е това, което го правите с кеф, така че не искате да спите, така че не искате да... Абе, не искате никой да е наоколо. Просто толкова много кефи, че залепвате. Айде сега за компютрите е така, сега ако е танци, не може да няма никой наоколо. Нали? В смисъл, намерете си призванието и вижте как да го направите, така че да бъдете номер едно в света, за да може при провал да бъдете номер едно в България. Аз за това се борех. Никога не съм бил номер едно в света. На международните там олимпиади по програмиране съм стигал до някакви мизерни бронзови медали, което означава в първата половина на класирането. Някой да не си мисли все още, че бронзов медал е трето място. Няма такова нещо. Трето място, ако си, ще дойдат 5 компании да те дърпат и да ти предлагат всякакви неща. Добре, третата стъпка е да стартираш и това е всъщност най-важното. Значи първите две, пак ти стартирайки, трупаш опит. Стартирайки се образоваш. Защото образованието в 21 век е много по-различно от това, което ви дават. Значи в училище ви учат да възпроизвеждат. Да вършите работата на Уикипедия и на други такива източници. Което не е непременно вредно, но не е достатъчно. Човек трябва да се учи да мисли, да разсъждава, да търси решения, да пробва, да посмее, да си щупи главата, да види как боли, да се научи урока и това нещо цялото се нарича опит, трупане на опит. И само който не е пробвал, той не трупа опит. Няма лош опит. Винаги съм казвал на колегите, пробвайте, защото да се провалиш е нещо страхотно. Знаеш един начин какво да направиш следващия път. Иначе, следващия път, нали, ще минеш през същите неща. И накрая опитай пак. Няма, за мен няма успешен предприемач, който от първи път стои една вечер и казва, аз ще ставам предприемач. Събужда се, почва и милионите тръгват да валят. Сега, това, дори в чалга песните го няма, хора. Това е абсурдно. Не става така. Пробваш, не става, пробваш друго, не става, пробваш друго, почти става, това ще го променя малко, ще го направим да става съвсем. Това е някакъв начин, на който аз съм така поддръжник и който съм пробвал при живота си. Няма как да ви говоря сухи теории, защото просто не съм ги чел никога. И много хора казват, тук трябва да прочетеш 50 бизнес книги, трябва да гледаш те толкова. Трябва да четеш. Трябва... Не знам, аз последните години повече книги съм написал, отколкото съм чел. И сега ще кажете, Наков, леле, тук се опитваме и ги накараме да учат, нали? А пък Наков им обяснява, че книгите са тъпоти, нали? Някой така, преведи ли си го? Не, хора. Аз ви карам да учите. И в 21 век книгите вече не са най-успешният модел за учене. Не, че са грешни. И не, че не трябва да четете. Аз лично не чета, защото нямам време. Толкова ми е интересно, но нямам време. Сега вчера пътувах през нощта, сега се тръгвам в 4 часа. Защото просто имам фирма, екип от 50 човека, имам бачкане,
и трябва да правим големи неща. Наистина. Голяма кауза. Добре, да поговорим малко за образованието. Моята гледна точка е много по-различна от традиционната. За щастие няма учителки, които ме дебнат да ме ударят с нещо. Така че мога да си позволя да ви разкажа моята гледна точка. Моята гледна точка е, че училища и университети не струват. И това не означава да ги напуснете, а това означава да търсите извън тях допълнителни начини да се развивате. Да ходите на курсове, да ходите в асоциации, да ходите в предприемаческия клуб, да ходите на кръжоци, да направите нещо. Знаете ли какво значи предприемач? В корена на думата е предприемач, предприемам. Предприеми нещо. Това е предприемач. Организира един поход на Витоша, деца вик. Или там на някаква ваша локална планина. Това е предприемач. Макар и на дребно, нали, на нещо мъничко. Организира им нещо. Това е инициативност. Така се ражда лидерството. Защото за да бъдете успешни, трябва да имате и лидерски качества. Тоест, просто да посмеете, да си позволите, да кажете, аз правя това, който иска да дойде с мене. Колко хора има, които просто чакат нещо да им се случи. Има ли някой така? Стои и чака нещо да му се случи. Не е доволен, обаче хленче, мрънка. Или пък просто прави нещо, за да промени нещата. Аз съм предимно от втория тип. И така ще ви разкажа за образованието. В 21 век трябва да имате дигитални умения. За съжаление не са достатъчни, но са необходими. Какво наричам под дигитални умения? Ами човек, който не може да направи един плакат. Човек, който не може да си направи една визитка. Не, че е ваша работа. Ама това са неграмотни хора. Човек, който не може да напише брошура. Човек, който не може да... Да знам, да... Айде, да прати имейл. Не вярвам да има чак такива. Това вече инвалид би го нарекал. Не е неграмотен. Но дигиталните умения не са само това. Ако един ден имате бизнес, ще си зададете въпроса, бре, какъв хубав продукт имам, прием, отваряте си ресторант. Ама що никой не идва? Що никой не идва? Ами, за да идва, трябва някой да разбере, че съществувате. Нали така? Как се нарича това нещо? Не е реклама, маркетинг. Рекламата е инструмент на маркетинга. Аз лично съм правил маркетинг, без да ползвам реклама, първите 10 години от всички бизнеси, които съм работил. Правих маркетинг, излизах и говорих, това е яко. Пуснах си блог, написах книги, какъв по-хубав маркетинг от това. Наков пише книгите за програмиране и същевременно това има, нали, академия, в която обучава програмисти. Взима някой книгата, вика, а, яката работа, дали па да не отида да уча при тоя същия? Или да отида при пеш, дет не го знам кой е. Нали? Вижте как е. Доверието се изгражда, когато първо познаеш човека и след това нали, си видял нещо добро от него. И след това си склонен да му повярваш и за напред. Нали? Ето сега след тая лекция някакви хора ще запишат при мен. Без да искам. Е, това е маркетинг. Нали? Продажба, ако отида, Пепи, ти ще дойдеш да учиш при нас. Ела, ще дам половин цена, защото само днес. Това е продажба. А маркетинга е да накараш хората да харесват нещо и да го искат. Добре, дигиталните умения са много. За тях мога цял ден да ви приказвам. Аз съм се фокусирал върху тях, защото от малък програмирам, много малък. След това съм се занимавал и с други неща. Наложи се занимавам и с дигитален маркетинг. Айде, с дигитални изкуства не съм се занимавал. Но това са всякакви неща, от като почнеш как се прави филмче, как се прави брошурка, как се прави дигитална кампания, как се прави кампания във Facebook, как се прави реклама за YouTube, как се прави блог, как се прави сайт, как се пише текст. Значи много хора не знаят как се пише текст. Един на 200 души може да пише текст. Говоря за истински текст, който става за маркетинг. Текст, който като го прочетеш, кажеш, това е яко. Ще си го взема. Не е лесно. Изобщо не е лесно. И в училище не ви учат на това. Мен в училище ме научиха грешно как се пише текст. В училище единственото нещо, което са ме научили, да пиша грамотно, смисъл, да славам запетайките. Правилно, не ме научиха, че преди запетайка не се оставя интервал. Да, много хора не знаят това нещо. Защото просто даскалицата по литература нямаше компютър. И не знаеш какво е интервал. Нали, като пише на хартия, няма такова нещо.
Но никой не ме научи, че когато правиш текст с слаб подзаглавия, че текст се структура правилно, че се почернят ключовите думички, защото 21 век никой не чете целият текст. Някой спомня ли с кога за последно прочете една статия, ред са му е пратили приятели от край до край? От първото до последното изречение внимателно. Ето, имаме един. 21 век не се чете. Скролира се. Затова в добрия текст трябва да има картинки, трябва да има нещо, което съответства на темата, трябва да има почернене, трябва да има подзаглавия и така нататък. Не говоря за вестник Шок. Това е, нали, друг вид порнография, за което няма нужда. Говоря за нормален, грамотен, интелектуален текст. И така, освен дигиталните умения, ви трябва обаче и бизнес умения. Какво означава бизнес умения? Означава да разбирате и да разсъждавате как работи бизнеса, как съществува една компания, как се развива, какви са вътре процесите и така нататък. Много хора си казват, ей, сега записвам менеджмент в УНСС и ставам експерт. Нищо подобно. Не ви съветвам. Ако искате да станете експерт, бягайте далеко от традиционното образование. Нищо против УНСС, но не бих записал там децата си. Така, нито пък в някой друг традиционен университет. Би ги записал на истинска бизнес академия и би ги вкарал още от 12 годишни в офиса, за да видят какво е фактура, защото хората, които завършват такива учреждения, не знаят какво е фактура и не знаят какво е ДДС и как работи данъчната система. Защото в училище не ни учат на това как работи данъчната система. В училище не ни учат на това как работи, ако щете, съдебната система. И защо не работи? Тя не работи. Нали? И човек трябва да натрупа опит, за да се сблъска и да разбере разни неща от сорта на това, какво е прокурор. Примерно. И за какво е той там. И що съдята не е прокурор. И какво е адвокат. И че има разлика между юрист и адвокат. Ините ви пазят задника, пък другите гонят чуждия задник, грубо казано. Нали? И нападат противника. Има разлика. Ние във фирмата имаме юристи, които ни правят договорите по начин, по който да се защитим. И разбира се, търсят тъпотията на държавата, когато ни натресе някакви проблеми. Защото тя в това е много добра. Та, започнете работа. Това е най-добрият учител. Най-добрият учител е да започнеш работа. Аз лично препоръчвам първата ви работа да е в малка фирма на неотговорна позиция. Защо? Защото в малката фирма ще видите всякакви неща. От простите работи, че никой не знае какво трябва да прави и че всеки трябва да прави всичко, до това, че ти се учиш на много неща, защото там няма юридически отдел. Просто трябва да пишеш договор. И шефа казва, направи го този договор като предния, ей ти предния, препрей го, преправи го. Писане по аналогия. Аз така на времето си писах договори. И за щастие в съд не сме влизали, така че после, в малката фирма ти виждаш всички роли много близо. В голямата фирма ти не си познаваш началник. Представете се, ако работи в HP, ти на картинка само ще си го виждал началника си. Да, той може да е много добър, той може да е страхотен човек, от който може да учиш, обаче не е до бюрото ти. В малката фирма шефа е на съседното бюро. И това е готино. За старт аз ви препоръчвам малка фирма, възможно най-рано. По възможност, още докато сте ученици. Не казвам да зарязвате училището. Ако искате да постигнете нещо в живота, трябва бачка. С дискотеки не става. Освен ако не търсите една друга професия, но няма да говорим за нея. След това, трябва да отидете в по-голяма фирма. Защото малките фирми обикновено за това са малки. Защото не могат. Просто защото не могат. Защото са измекяри. Защото се чуят как да спестят 2 лева, не как да изкарат 5 лева. Което е различие в мисленето. Ако си насочен към спестяване, търсиш начин да спестиш. Но кой ще прави растеж? Кой ще прави нови пазари? Кой ще търси нови продукти? И така нататък. В по-големите фирми, обикновено там нещата са по-организирани. Там разбираш, че има отдел маркетинг и той се занимава с това, вашите продукти и услуги да достигнат до интереса на потенциалните клиенти. Това е задачата на маркетинг. Тя включва много неща. Реклама, пиар, включва кампании, включва
партньорства с медии и така нататък, организиране на събития, конференции, много неща. Оттам нататък разбираш, че има продажби и че оттам идват парите. Ако няма продажби в една фирма, няма пари. Когато няма пари, има фалит. Това е положението. Живеем и в капитализъм. Да, ако сме фондация, ако сме там някакви, дето цоцкаме от фирмата майка, супер, тогава са ни други целите. Нали, това е прекрасно, но не е бизнес. И не е устойчиво. И ако фирмата майка реши да не дава повече пари, вие се тръгвате на следващия ден. Така, в най-големите фирми, обаче нещата се изражат. И не ви препоръчвам да ходите там никога в живота си. Какво означава най-голямата фирма? Еми, примерно, фирма като Oracle, двама колеги стоят бюро до бюро, единия трябва да му прати нещо на другото. И праща имейл на шефа си, може ли тук на тоя да му кажеш това. И он вика, аз ще питам моя шеф, препраща на оня шеф. Оня шеф обаче е в отпуска и след две седмици е забравил, ти му пише пак, абе, да не си забравил за това. Ало, вярно. И той го праща и той казва на другия шеф. И така, след един месец, нещо, което може да го свършите за 5 минути, се върши от 6 човека по веригата, абсолютно неефективно. Това е в големите корпорации. Не знам дали успях добре го обясня. Хубаво е някой път да се сблъскате. И всъщност, накрая ще завърша с това, че трябва да пробвате. Това, за което говоря, не мога да ви го обясня, защото не сте се сблъсквали. Това е малко като оня номер. Абе, знаеш ли какво е баница? Не. Ами, сега ще обясня. Това е едно такова голямо, вкусно, такова пече са, сиренце се слага вътре, сини кори. Вкусно ли е? О, много вкусно. Нали, мазно ли? Ами, някой път е мазно. Добре, и какво е баница? Ами, не знам, трябва ти дам да опиташ. А можеше да е много просто. На, това е баница. Опитай. Нали? Е, за това ви говоря. Образованието без практика не може да се случва. Просто не може. Особено на бизнес умения. Не може да се научите на бизнес умения, ако не работите във фирма и ако не го правите. Не може да се научите да карате колело, гледайки филми и обяснявайки ви за гравитацията и за силите там, които там натискате. Не става. Ученето става с правене в 21 век. Да, има още 2-3 механизма. Има и учене чрез осъзнаване, да си махнеш спирачките, да ги кажем. Наричат се още ограничаващи убеждения, но това е една друга тема. Та, в дигиталния свят образованието е ваша задача. Все още не е станала задача на вашите учители, все още не е станало нищо, че има предмет информационни технологии. Колко от вас имат истински добър учител по информационни технологии, който ги вдъхновява? Има, не, има. Аз не искам да кажа, че няма. Но большинството, колко от вас нямат? Повече са, виждате ли? За това говорим. Дай Боже, повече вдъхновяващи учители. И на мен ми е мечта, но ако се оставите на тоя, на това течение, къде отивате? И знаете ли какво? Винаги са му питали, абе, Наков, ти много хубаво обясняваш, много си увлекателен. Ама на мен баща ми ето и ми каза. Викам, пич, какво работи баща ти? Заварчик е и ягуарен. Ти такъв ли искаш да станеш? Ами не. А защо слушаш него? Замислете се на този въпрос. От кого да взимаме съвети? Аз бих взимал съвети от хора, които ми харесват и какъвто искам да стана. Ако искам да стана футболист, от баща ми ли ще взема съвет? Който е скулптор. Беше. Не е правилният човек. Ако искате да станете програмист, от учителката по информатика ли ще вземете съвет? Ако тя е много добър програмист и е работила в Microsoft 10 години и е дошла след това да поработва в училище, супер, ползвайте я за пътеводна светлина. Но в другия случай не слушайте нея. Това е моя съвет. Взимайте съвети от хора, които са го направили това, за което се борите. Много просто. Аз ако искам да става футболист, ще взем съвети от футболисти. Ще навръз сред тях, ще отида, ще тренирам, ще запозная, ще вляза с клуба и ще пия с тях бира или там мастика или какво пият, не знам. Начало беше хора с тях. Ами, просто трябва да ставам футболист. Нали? И така. А, батерията. Извинявай. Сега, много или нещо там. Здравейте, съм Наталя от Украина.
Само за вас, тежко ли да се става предприемач и какви проблеми има предприемачеството? Дали е тежко? На мен това ми е кеф. Значи, на човек може да му е тежко, когато прави нещо, което не му е хубаво. Ако мен макарат да съм счетоводител и да сумирам числата в фактурите, аз ще емигрирам. Някъде ще избягам. На мен ще ми е адски тежко, защото това не е моята работа. Когато правиш нещо, което истински ти прави кеф, не е тежко. Това не значи, че аз не работя по 16 часа и че не пишат мейли от самолета вчера по работа. Правя го, но не ми е тежко. И второто, какви са проблемите? Проблемите са всякакви. Най-големите проблеми са с хората. Значи, попадаш на кофти неправилния човек, примерно в продажбите, те не вървят и не върви цялата фирма. От един човек може фирма с 50 души да върви назад. Хората са най-трудният момент според мен. Защото ако имаш добър продукт, ако имаш пазар, ако знаеш какво правиш, въпрос на изпълнение. За изпълнението ти трябват хора. Правилните хора са много малко. Наскоро пуснах обява, в която просто беше следното. Трябва да е грамотен човек и да му се работи. Еми, от 20 души имаше 3, които бяха грамотни. В смисъл, пишаха текст без грешки. На някакъв език, на български или английски. За съжаление, такава ни е действителността и повечето хора стават все по... Абе, хората са все по-капови. Большинството. Вие тук сте селекция и шкайте, ама виж, Пешо интелигентен, Гошо интелигентен, Мими интелигентна, но не е така в нормалния свят. В нормалния свят повечето хора изобщо не им дреми, изобщо не им се работи, изобщо не знаят какво искат да правят със живота си. И така, това продължи, бе. Дигиталните умения не се учат нито в училища, нито в университети. Моят съвет е, търсете други канали. Нито пък бизнес уменията. Бизнес уменията се учат най-вече на работа. И моят съвет е, ако някой ден учите бизнес специалност, първо започнете работа. Иначе няма да разберете за какво ви говорят. Няма как да стане. Става номера с баницата. Никой не ти показва баницата, обаче ти обясняват всякакви теории за нея. Може и доказателства и формули да ти дадат даже. Намерете курсове, намерете академии, намерете начин да практикувате. Как става? Искам да стана дизайнер. Има ли някой, който иска да стане дизайнер? Такъв, да рисува някакви работи. Готини. Много малко. Почваш да търсиш курсове за това нещо. Почваш да правиш. Правиш там плаката за училищната дискотека, където класа се събрал. Да, ама това ти е портфолио. Като направиш 400 плаката, дали пе няма се понаучиш да ги правиш малко по-добре? Ако не си прост, по еднакъв начин ли ще ги направиш 400? На средата ще кажеш, абе, на Пешо са по-готини, бе. Аз не мога ли кът него? А как се слага тая сянка, а? Чакай да прочита. А как се слага е тая картинка на половин прозрачност? Чакай да прочита. А как взимаш човека и му сменяш фона и го пращаш по едната, пък той си е бил зал? И стигаш до ретуширане или там някакви техники. Пишеш ретуширане, опа, видео, YouTube. В днешно време цялата информация има. Това, което го няма, е вашето желание да я намерите и да я учите. Защото е по-лесно да цъкаш лайкове в Facebook. Просто е по-лесно. Ако искате да станете дигитални хора, да се занимавате с технологии, включете се в такива общности. Значи, много просто го обяснявам. Ако аз искам да стана футболист, отивам и се навирам в футболист. Какво означава това? Запознавам се с такива хора. Ходя да тренирам. Да, може да е аматьорски, може всичко. Чета такива вестници. Ходя в техните чулготеки. Това е част от културата, няма как. Отивам, запознавам се, влизам. Като имат някакви лагери, отивам с тях. Нали? Много по-голям е шанса така да стана футболист, отколкото така да стана миньор, нали? Само, че знаете ли какво става в училище? Учите за миньори, а живота от вас очаква да сте футболисти. Е, това е истината. Не е ли така? Учите география и история, а живота от вас очаква да сте заболекар. Или да сте предприемач. Това е положението. Така че включете се сред хора, които се занимават с това, което искате да бъдете.
Знаете ли какъв е големия проблем? Вие не знаете какво искате да бъдете. Колко хора са наясни с живота си, какви искат да станат? Ма сериозно. Почти една трета. Супер. Аз като малък не исках да стана космонавт. Дори и в първи клас. Да ви кажа, нито... Да. Иска да стана учител, това ми беше като детенце. После иска да стана програмист. А сега съм и двете. Те се случи. Аз в четвърти клас знаех какво искам и почна да си го преследвам. И до десети клас започна да го работя. В девети клас вече се изкарвах сам парите. В десети клас, като напуснах училище и вече се самоиздържах, бях независим и живота ми беше много по-добър, отколкото... Да, зависи на какви родители ще се случите. Та, групи, форуми, събития, организации, навирайте се в тях. Ако въвлече музиката, запознайте се с музиканти. Ходете при тях. Ако въвлече спорта, запознайте се с футболисти. Шакайте как никой няма да ми обърне внимание. Глупост. Отиваш се навираш. По най-директния начин. Знаете ли аз как се запознах с президента? Плевнелиев. Първия. И сега с генерал Радев. И двата пъти по еднакъв начин. Просто отивах и казах, искам да се запозная с тебе. Избута журналистите, отидох и се запознах. И му казах, че ние правим софтуера и университет. И сега президента идва при нас да открива учебната година. И това не е защото имам лични връзки, защото съм бил член на не знам коя партия. Не, не е това. Просто отиваш и се запознаваш. Точка. Търсиш си хората. Само, че ей сега, като приключи тая лекция, повече ще отидат да си цъкат във Фейсбука, вместо да дойдат се запознаят с мене, например. Пример ви дам. Не, че може да не съм ви интересен, нали? По някаква причина. Обаче аз съм тук до 4 часа. На никой няма да откажа да му обърна внимание, да го консултирам директно по неговия въпрос за неговото развитие, ако въобще ви пука за вашето развитие. Има хора, които не им пука. Те си имат родители, знаят, че утре ще има храна, утре ще има легло. Какво ще се занимаваме? Утре ще има Фейсбук. Какво ще се занимаваме? Нали? Има ли такива в залата? Никой не си признава. Добре. Втората стъпка е да натрупаме опит. Опита се трупа само по един единствен начин. Чрез правене. Правене. Значи, ако слушате лекцията на Наков или на който и да е, на Елън Мъск, на който там решите, това не ви прави предприемач. Това единствено може малко повече да вънадъха и да кажете, ей, виж каква перспектива ми се отваря. Ще стана предприемач, ще правя големите работи. Но предприемачество означава да предприемаш, да действаш, да пробваш. И много хора казват, аз живея тук в едно село, нищо не мога предприема. Как не мога предприемеш, бе? Всичко може да направиш в едно село. Нали имаш телефон и интернет? Колко хора нямат интернет? Виждате ли? Един от 180 човека няма интернет. Значи, ако някой ме обясни, че няма възможности, просто да се поогледа малко по-добре в дигиталния свят. Той ви дава възможности от всякъде да бъдете някой. Напрейте си блог, напрейте си сайт. Може и да е безсмислен, ма ще се научите как се прави сайт. Ако не знаете, търсите. Напишете Наков сайт. Имам тема с практика. Или намерете друг начин. Поработете в дигиталния сектор. Тук говорим за дигитално предприемачество. Трябва да се наврете там. Ако искате да ставате космонавти, запознайте се с космонавти. И ще кажете, ама то в България няма. Ами махайте се от България. Ако искате да ставате космонавти, махайте се от България, естествено. Ако искате да ставате програмисти, обаче в България има. Ако искате да ставате дизайнери или футболисти, в България има. И са на добро ниво. Влезте в този сектор, в който ви е интересно. Сега ще кажете, ама аз не знам кое ми е интересно. Ми пробвай, бе. Пробвай. Аз като бях малък, пробвах толкова много неща. 5-6 вида спорт. Само на цигулка може би не съм свирил. Път не бяха музикални инструменти, пък шах, пък не знам си какви. Пък някаква
То не беше роботика, нещо подобно беше. На някакво карате хорихме, на какво ли не. Пробваш и в един момент усещаш, че това май ма кефи. Така се разбира. Няма как да разбереш без да пробваш. Освен там има някакви психолози, правят един куп тестове, там те правят на мусака с някакви въпроси и могат евентуално да ти кажат какво се случва. И какви наклонности имат, само че те ще окажат по-общо. Имаш наклонност към естествени науки. Имаш наклонност към точни науки. Което какво значи? Да стана математик, да доказвам теореми или да стана бизнесмен и да измислям бизнес модели. Защото това пак е математика. Ние планираме на Excel. Значи, моя съдружник е бивш програмист и той програмира на Excel. И на някои други неща. Само, че прави модели. Прави математическо моделиране. Така биха го нарекли. Слага една кутийка и казва, ако толкова клиента имаме, ако толкова клиента от тях продължат, ако толкова платят ниската цена, ако толкова се изберат скъпата цена, ако това направим, ще стане това. Последната кампания във Facebook ни донесе 3% инкрейс, повишаване. Ако пуснем още една кампания, какво ще стане? Ще се набутаме или не? В същия случай в момента. В 38 града България правим безплатен курс по програмиране. Кой смята дали това е ефективно? Аз смятам винаги, че е ефективно, защото моята кауза е да разпространявам знанието, така че няма... Но от бизнес гледна точка, струва ли се в Търговище да правим курс при 12 човека? И ще платим хикс лева на лектора и хикс лева за игрек лева за залата. Не знаем. Та, поработете и натрупайте опит. Опита се трупа само с един начин, с работа. Шкайте, ама аз не мога почна работа, защото не ме искат. Разбира се, че не ме искат. И аз не искам никой от вас. Защото, ако вие наистина искате да работите, вие вече ще имате опит. Много хора си мислят, че опитът е това, което се научила фирмата. Не. Ти ако си искал да ставаш дизайнер и нямаш нито едно плакатче, брошурка и т.н. значи ти не искаш да си дизайнер. Аз не бих те взел. Обаче ако дойде някой самоук и каже, аз последните 3 години изгледах 600 видеоурока, имам акаунт за lynda.com и за още 3 сайта, правя визитки, на баща ми правих едно сайтче, тук на съседката направих брошурки, направих плаката за коледното парти. И аз ще кажа, супер, трябва ми дизайнер, идвай. Виждате ли разликата? Искам бездействие означава не искам. Това е. Директно преведено. Искам бездействие означава не искам. Искам да работя, без да си го покажал, да си го направил, търся си работа, означава не си търся работа. Практически. Само в акъла си търсите работа, а в лицето на работодателя сте някакъв поредния бастун, който обикаля и са моли да го взимат и да му подаряват пари. Бачкането става като почнеш. Как се почва, ми просто почваш. Естествено, че в началото няма да е успешно. Толкова. И аз съм правил брошури, калпави са мои. И така. Намерете си стаж. Не говоря да чакате да станете студенти и да се търсите стаж. Твърде късно е, ако искате да сте успешни в живота. Ако искате да бъдете лидерите, ако искате да бъдете нещо повече. А щом сте тук, явно вече сте нещо повече. Вече сте минали селекция, нали така? Има ли някой, който дойде на екскурзия? Аре бе, признайте си бе. Нали? Трудихте се да дойдете тука. Има едни хора, които не са трудиха и не са тука, нали така? Виждате ли как работи живота? Също ако искаш да почнеш работа. Как се почва стаж? Как се почва работа? И как се ходи в по-добра фирма и как се трупа опит? Значи най-трудното нещо е да си намерите стаж и първа работа. Това е най-трудното нещо в живота. Може би след... Не знам. Аз не мога да сетя за нещо друго по-трудно. Матурата по математика и по български ще ви е, нали, детска игра пред това нещо. Защо? Отиваш във фирмата и тя ви какво можеш, ти кажеш нищо. Тя ви ка ми добре, аз такива имам много. Колко ще ми платиш, за да те търпя? Аз срещу пари не бих взел човек да го търпя, дори да съм много.
Пример ви давам. Има фирми, които биха търпяли човек срещу заплащане, но това някой да ти плаща, за да те търпи, това вече е абсурд. Та, някой от вас въобще мислил ли е някой ден какво ще работи? Май сте много малки за тази работа. Но ще опитам да ви разкажа. Значи, когато отидеш да почнеш стаж, ще те питат какво можеш. Което преведено на български означава: покажи ми последните си 10 проекта в тази област. Това означава. Пример. Можеш ли да говориш пред хора? Пример. Питат те, можеш ли да говориш пред хора? И ти викаш, ми не знам каква микрофона ще разбера. И ще вземат ли да откриеш конференцията? Не знаеш. Втори вариант. Можеш ли да говориш пред хора? Да, мога. Аз бях председател на, на училищния съвет. Водил съм 5-6 лекции. След това четох за криптовалути и направих семинар. Организирах конференция. Бил съм лектор на 3 места. Е, да, малко обяснявах на учениците си домашните. Обаче това е повече от 0, нали? И когато търсиш стаж, това е повече от 0. Също нещо за дизайн. Искам да бъда дизайнер. Ще рисувам банери за Facebook и cover image за YouTube. Супер. Ти правил ли си го? Не. Чао. За кого ми губиш време? Само, че няма да стигнете до това, да ви, някой да ви отдели време, за да ви каже не. Просто няма ви отговори на мейла или там на каквото, както го контактите. Е, това ще се случи. Аз лично също бих направил. В другия случай идва един човек с портфолио. И показва, че е работил, правил, трупал опит и така нататък. Така че, за да намерите стаж, трябва да имате опит. Но опита не означава да сте имали вече стаж. Защото ако отворите обявите за работа, ще видите, че там търсят хора с по 3 години опит. И ще кажете, добре ли е кокошката или яйцето? Как аз ще имам 3 години опит, като не съм работил, нали? Отговорът е, еми, работиш вкъщи, преди да стигнеш ниво, за да работиш във фирма. Просто почваш да я правиш тая професия, която си избрал. Как разбираш? Еми, пробваш много неща. Пробваш. Тук много облагодетелствани са хората от по-големите градове. Защото те могат да се запишат на кръжок по танци, на кръжок по готвене, на... Сега не знам дали кръжок се ги наричат курс. Има толкова много, включително и безплатни. Толкова е лесно, примерно в София, да влезеш в някакъв митап и в комьюнити, за какво си искаш. Е, вчера бях лектор на някакво крипто комьюнити за блокчейн истории, там криптовалути и такива неща. Ми 200 души имаше, които просто са отишли на едно сайтче и са кликнали, отивам. И всеки от тях можеш да фани микрофона и да си разкаже историята. Ето ти един шанс, безплатен, да влезеш директно в... И там на съседната мяса бяха единия човек, който е рейснал 80 милиона евро, другия, който е рейснал 100 хикс от ICO. Някой знае ли какво е ICO? Initial Coin Offering. Добре. Аз говоря за дигитално предприемачество. Това е инструмент за публично финансиране на стартап инициативи, базиран на криптовалути. И преводи с криптовалути, при които пускаш собствена валута и тя играе ролята на акция на този проект или инициатива, но нямам време за повече. Та, започни работа в каква да е фирма. Моята препоръка дори е първата фирма да е кофти. Просто ще се научиш как не се прави. Натрупай половина една година опит и отиди в добра фирма. Ще разбереш как твоя добра фирма от приятели. Сега, ако и другите работят около тебе, ще ти разкажат. И ще видите, че не навсякъде шефовете са задници. Всъщност, в добрите фирми не може да са задници, защото тогава няма да е добра фирма. И там се научаваш как се прави. Значи човек учи чрез два вида опит. Моркова. Моркова и пръчката. Моркова. Уу, правиш нещо хубаво, възнаграждават. Или животът те възнаграждава, получава се. Щастлив си. Правиш нещо неуспешно и това е пръчката. Боли. Или наказват. Нали? Така възпитават кученците. Като правят нещо лошо, бой с пръчката, правят нещо хубаво, опа, ети кокълче. Така. Това е в живота. Живота така възпитава. Правиш нещо, успяваш, той те възнаграждава. Ти кажеш, така става. Правиш нещо грешно, не става. В лошата фирма ще научите повече грешни неща, отколкото добри. В добрата фирма ще научите повече добри неща.
И тогава вече ще може някой ден да станете предприемач. Последната стъпка е да стартирате бизнес. Ако искате да бъдете предприемач, трябва да стартирате. И много хора казват, мен ми трябват пари. Пълна глупост, тотална глупост, невероятна глупост. За да стартираш бизнес не ти трябват пари. Трябва бачкане. Бачкане, бачкане, бачкане. Е, това не важи за всички видове бизнеси. Ако искате да строите атомна електроцентрала, ви трябват пари. И то много. Но не е нужно да стартирате от атомна електроцентрала. Простичък бизнес, ето, дизайнер съм. И отиди на един фрилансърски сайт и почни да бачкаш. Плюс това, стартирай инициатива. Айде да не славаме бизнес. Рано. Бизнес е като понатрупите опит. Стартирай инициатива, направи нещо. Направи конференция. Давам ви пример за едно момче от Благоевград, което отиди и каза, аз ще направя конференция за дигитални предприемачи в Благоевград. И всички му казаха ха-ха-ха-ха-ха-ха. Той ходи при директорката и каза, ще ми дадеш ли зала? И тя казала ха-ха-ха, ще дам са зала да ти видя как ще се усереш. Това ли беше? Не, на български е другата дума. И му дали зала. И он отиди, намери ги по Фейсбук, по LinkedIn, намери там 15 топ лектора и ги докара в Благоевград. Аз бях един от тях. И напълни зала с 200 души сам. Това ще кайте, че е връзкар, че е къфе. Знаете ли къфе? Нарича се лидерство. Човек, който просто си е позволил да направи нещо. Защото не ти трябва разрешение от никой. Нито от майка ти, нито от баща ти, нито от папата, нито от даскалицата, нито от директорка. Да направиш нещо, ти трябва позволение от тебе самия. Това е цялата работа в лидерството. Това е. Позволяваш си сам на себе си да направиш нещо. И след това си носиш отговорността за това нещо. Защото да направиш конференция е отговорност. Не може да повикаш хората и се окаже, че не е тая дата. Или че залата не е оговорена и е заключена. Нали? В смисъл, трябва да си поемеш отговорност и организация. И момчето си беше направил и видеостриминг, с един телефон си стримваше. И тъй нататък всичко съвременно, нормално, една едка зала. В една гимназия в Благоевград. Давам ви един много простичък пример за едно обикновено момче, което в момента учи в един от най-добрите университети в света. Знаете ли защо? Заради тая инициатива. Защото те търсят измежду 100 хора, които имат отлични оценки. Някой, който има им нещо повече. И ако аз искам да наема някой на работа, ще избера този, който е направил конференция в неговия град, или е направил пазар за птички, или е направил каквото и да е, нещо е направил. Отколкото той, който в CV-то му пише, аз съм учил в това училище, което преведено на български означава, аз не съм учил. В училище мога да научат да пишете цели изречения, да знаете къде е, кои са границите на България от север и от юг и до там. За живота на нищо няма да ви научат, за живота говоря. Някой учи ли как да сваляте гаджета, бе, хора? Това не е ли актуален проблем на вашата възраст? Ало? Кой ви учи на това нещо? Кой ви учи на социално поведение? Кой ви учи на това нещо? Живота. Никой друг. Кой е добър в свалянето на гаджета? Ми той, дето е работил в бар. Примерно. И е бил барман. Защо? Ми защото цял ден се е говорил с хората. И говорейки с хората се е научил на комуникация. Просто пример ви давам. И същия този човек след това ще стане добър селс. Защо? Защото се е научил да си говори с хората. За да продаваш, трябва да си говориш с хората и да създаваш доверие. Виж колко неща има. Там. За да стартираш бизнес, ти трябва добра идея, което означава да решиш истински проблем на истински хора. Аз го дефинирам обикновено така. Хората трябва да дойдат и да са склонни да ти се молят, за да им дадеш продукта или услугата, които ти предлагаш. Иначе ти си поредния неудачник, който се опитва да им вземе парите. Няма смисъл. Ако не можеш да намери такова нещо, ми работете във фирма. Не е нужно всички да са предприемачи. Работете 5 години във фирма, ще срещнете проблеми, които не са решени. Ще видите шефа ви как прави ни неща по тъп начин. И ви ще отидете, ще му кажете. Напрей го така, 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 така. По-ефективно е, клиентите ще са по-доволни, повече пари ще изкарам. Той вика, не, ти ли ще му учиш? И в този момент ти си тръгваш и го правиш. Ето е един модел на предприемачество.
Значи, много често срещам едни курсове. Тук изкара един курс, ще станеш предприемач. Не става с един курс. Става с натрупване на опит и с намиране на правилната идея, правилната ниша, в която да давате стойност. И много хора учат грешно. Това са примерно разни медии, е такива отпадъчни, ги наричам, влияния. Че виждате ли в бизнеса, целта на бизнеса било да изкарва пари. Нищо подобно. Целта на бизнеса е да дава стойност. Да предлага на хората нещо, от което те имат нужда. И което не може да си го набавят от друго място. Това е бизнес. Ако ти произвеждаш хляб и хората нямат нужда от хляб, това не е бизнес. Ако ти обаче произвеждаш хляб някъде където няма, това е бизнес. Защото целта на бизнеса е да дава стойност. Като вторичен, като следствие от това, че даваш стойност, ти печелиш пари. И може да се каже, че нашата софтуни е бизнес, но то не е бизнес. То е нещо, което дава стойност на десетки хиляди, вече стотици хиляди хора. И тия хора са толкова щастливи от стойността, която получават, а именно качествено образование и път живота, и професия, и работа, че те с кеф дават пари. Тоест те се молят да дойдат при нас да им дадат пари. Ето това се нарича бизнес по моите дефиниции. Сигурен съм, че тук ще скочат професорите от тук от там и ще ме набият. Но за щастие не са наоколо. Та, за бизнеса трябва истинска идея, която дава стойност. Стойност означава да решиш някакъв проблем, някаква нужда на някой, който му трябва. Ако всички шият дрехи и ти почнеш и ти да шиеш дрехи, това пак може да даде стойност. Ти може да го правиш по-добре от другите. На по-хубава цена, нали? Но много по-голяма стойност е когато имаш добра иновативна идея. Направиш дрехи, които не са мокри. Пример. Дрехи, които няма нужда да се перат, са свежи винаги. Пример. Ето това се нарича иновация. Когато имате иновация, ви може да направите стартъп. Стартъпът е стартиращо предприятие или фирма, която базира продуктите и услугите си на някаква иновация и има потенциал за огромен растеж. Когато отвориш квартално ресторанче, това не е стартъп. Това е стартиращо предприятие. Защото то няма потенциал за огромен растеж. Ако направиш верига като Happy и там другите, знаете ги, много са, или като Starbucks, ето това е стартъп. В началото е стартъп. Starbucks вече отдавна не е стартъп, защото е минал това. Така че трябва да решите значим проблем на хората. Трябва да си валидирате идеята. О, 3 минути имам. И това се прави стъпка по стъпка. Как се прави? Имам идея, супер! О, ще променя света. Такива идват един път седмично при мен. Нали, да ги разочаровам. И аз им казвам, хора, пробвайте го. О, аз тук трябва да напиша един софтуер, трябва ми 100 000 лева. Викам, пробвайте го. Нямате 100 000 лева, нямате софтуер. Пробвайте го. И те гледат тъпо. Ами, намираш начин да пробваш продукта без да го имаш. Пример. Едни хора, които направиха онлайн супермаркет за плодове и зеленчуци и такива работи. Онлайн. И те не знаеха дали ще сработи. И какво правиха? Направиха един хубав сайт. Тук продаваме чушки, домати, набиха ги там. И почнаха да го рекламират. И когато някой попълни и кликне там, те отиваха с една торбичка в супермаркета и на пазара, купуваха го и го носиха. За 0 лева инвестиция. Сайтът е почти безплатен, като си го направиш сайт. Сам хостингът ти е там 3 лева на месец, 5 лева на месец. Това е тяхната инвестиция. Няма никаква система отзад. Те нямат склад, те нямат камиони, те нямат нищо. Човека има едно колело или там една бракма за 1000 лева стара кола и отива на пазара, купува каквото трябва, отива при клиента и го пита, доволен ли си? Оне вика, искам доматите да са по-свежи. И той вика, получих обратна връзка. Клиента иска доматите да са по-свежи. Пак аз ги мачкам в тия шибани на елонови кисийки. Мога ли да ги слоя в кутии? И измисля кутии. Виждате ли за какво говоря стъпка по стъпка? Втори вариант. Идва човека и вика, трябва ми 100 000 инвестиция. Ще направя тук, ще наема складове. Ще наема камиони, ще обуча шофьори. Ще правя такова доставки. И накрая се окаже, че хората не искат да пазаруват онлайн. Какво правим? 100 000 лева назад. И нерви. Така че когато се стартира нещо, се прави стъпка по стъпка и се събира обратната връзка на всяка една стъпка. Както аз направих и софтуни, стъпка по стъпка,
Пуснах едно курсче, о, хората са доволни, искат още, пуснах още едно курсче, о, хората не са много доволни, защото са малко упражнения, опа, увеличаваме упражненията. Нали? Опа, хората са много доволни, искат графика, пускаме им курс за графика. Creative Academia. За екипа няколко думи. Много хора си мислят, че трябва да са двама програмисти или двама биолози или двама музиканти, за да правят бизнес. Нищо подобно, това е груба грешка. В съоснователите ви трябва един бизнес човек и един продуктов човек. И от тази нататък може да има и трети. Повече от трима души не въз съветвам. Аз един път стартирах фирма с 4 души, изпокарахме, съсърихме се. За щастие и с двамата деца съсърихме, още се пием ракията. Сега съм на етапи малко така. Но тогава беше много напрежение и нерви. Та не ти трябва двама души, които могат да правят едно и също. Това е тъпо. Много често срещано. Човекът научава се, става програми, взима пари и казва, о, аз ще работя за себе си. Превод на български. Аз искам да работя делонощно за без пари. Това е предприемачеството. Не си мислете, че като няма шеф, не бачкаш. Напротив, като няма шеф, вършиш работата и на шефа, и на служителите, и на всички останали, които не си успява да намериш някъде. Но ти трябва някой човек да се занимава с бизнес. С маркетинг, с продажби, с бизнес развитие, с финанси, с... Ето тези неща. Така че продуктов човек и бизнес човек за мен е най-добрата работа. Сам човек бизнес да стартира също за мен не е добра идея. И разбира се, най-важното при кофаундърите е доверието. Значи шансът да изпържат, да е неправилният човек е огромен. Как се трупа доверие? Ами отново, трябва имаш опит. Трябва си работил с този две години, бюро до бюро. В един момент напускате вашата фирма и се правите собствено. Това е рецептата. Останалото е на много голям риск. Въпреки, че аз съм го правил и съм го поемал. Нямам време да разкажа за Lean Startup, но Lean Startup означава да правиш нещата стъпка по стъпка и след всяка стъпка да взимаш обратна връзка и да променяш нещата. Стартирай отново, защото много е лесно да стартираш и почти винаги се проваляш. Много малко хора са успели от първия път, но важното е да се научим от грешките си. Това, че стартираме и че се проваляме, е хубаво. Значи, само в момента, в който приемете, че да се провалиш е хубаво нещо, тогава започва истинското учене. Това е нормално. Значи, аз един път бях на един курс, където инструктора, курс беше за така да се освободиш и да си говориш, да станеш по-комуникативен. И трябваше в един парк да се запознаваме с всички. Много. С девойки, с някакви баби, които минават, с всички. И да си говорим. Това беше задачата. И той не каза, твоята задача не е да се запознаеш с максимален брой хора. Днеска ти трябва да направиш 100 отказа. 100 човека да напсуват или да не ти обърна внимание. Това беше задачата ни единия ден. Докато не ги стигнеш 100 пъти, някой да те унижил, ти да си отишъл да се запознаеш, пък той да казва нали? И това учи. По същия начин, от грешките ти учиш и се научаваш да ги приемаш като част от успеха. И в оня паркът научиш 100 отказа и разбираш, че той не боли. Е, пъш от тия се запознае. Ако ми откажа, ми отказал ме. Аз така се запознах с президента, с два президента български. Наживо. Просто бях на едно събитие и отидох да се запозная. Да, те ги охраняват, трябва малко побуташ там охраната, ама леко, защото ще набият иначе. Обаче може. Факт. И те са нормални хора и те търсят контакт с млади, инициативни, будни хора. Така че стартирайте отново и така. Две думи за софтуни. Не съм дошъл да правя реклама, но все пак да ви разкажа за какво съм. Занимаваме ни и даваме професия и работа на хиляди млади хора, като им даваме образование в дигиталните професии. А дигиталните професии се търсят. Не знам, ако някой не е чувал, търсят са. Ако някой е чувал, че се вземат по 5000 лева, това са тъпотиите на медиите. Първата заплата е 800 лева в нашия сектор. Това е. Говоря за първа заплата на джуниор човек. Това е колкото аз давам на моите служители. И колкото дават повечето фирми. Ма ви за какво пляскате, че съм експлоататор ли? Не, идеята е, че човек трябва да си знае къде се намира. В началото ти си на 800. Работиш половин година, ставаш на 1000. Ако работиш още и учиш, ставаш на повече.
След една година опит работиш където си искаш, ама буквално. Едва ли ще има фирма, която ще каже след една година опит в добра фирма, че не те иска на работа. И така, имаме курсове за програмиране, за дизайн, за дигитален маркетинг, ако на някой му е интересен, добри са. Обикновено първия курс е абсолютно безплатен, в който ти пробваш дали да кефи. Говоря и за присъствен. Имаш човек в залата, зала и т.н. 38 града. Имаме в Дупница, в Свищов имам, в Силистра имам и т.н. Е, в чужбина нямаме още. Не съм дошъл за това. Дошъл съм да ви дам максимална стойност, да мотивирам, дай Боже, поне двама човека в залата нещо да правят със живота си, да си повярват. А така че ще се радвам за въпроси както сега, така и след това. Аз ще си ходя чак, 4 часа ми полет, значи 3 часа ще си ходя. Който иска, ще си говорим, компетентен съм за предприемачество, образование, бизнес, такива неща. За микробиология не съм компетентен. Здравейте, се викам Юля от Украина. Искам да попитам, какви са стратегиите за растеж на малките фирми? Стратегиите за растеж на малките фирми е много общ въпрос. Така че трябва да се уточни, но като цяло. Първата задача на една фирма е да се намери първите клиенти. Стартираш. Примерно, ще носиш домашни кексчета по домовете и по офисите. Примерно, измислих си го току-що. Защо? Защото домашните кексчета са по-хуй от уния сладкарницата, нали? Така, какъв е стратегия? Какво правиш началото? Ами, носиш на приятели. След това казваш, никой не знае, никой не ме знае. Стратегията за растеж, една дума е маркетинг, но сега ще обясня по-широко. Никой не те знае. Носиш кекчета, супер са, най-добрите, страхотни са. Даже и иновираш, славаш едни тайни състав, където хората искат пак. Няма да кажа, не е етично, да. И какво правиш? Никой не те знае. Викаш, такъв хубав сайт направих, така хубава фурна имам, такива хубави кекчета правя, па никой не ще я купува. Това е най-нормалното нещо. Ако в момента има тая фирма, никой от вас в залата не е чувал, нали? Всъщност аз знам една такава фирма в София. И какво правиш? Отиваш в 500 фирми и им носиш безплатно кекчета. За проба. И кажеш, вижте сега, ние носим кекчета и понеже не искаме да си купувате нещо, което не ва кефи, искаме сами да се убедите, че ва кефи. Или пък да напсувате и си тръгнем. Отиваш и носиш. След това обаче им се обаждаш. Харесаха ли? Искате ли пак? Виждаш ли? Как е растежа? След това казваш, това работи или не работи? Тук нямаш гаранция дали ще проработи. Ако не работи, търсиш друг начин. Пращаш имейл, правиш промоция, намираш партията и носиш кекчета за партията на фирмите, а не за всеки ден в офиса, защото да стават дебели програмисти. Нали? Това не е хубаво. И те ти казват, ама аз от кекчетата ставам дебел. И ти казваш, ама ние да, слагаме тук едно специално брашно, което е с нисък гликемичен индекс и без глутен, и от него не ставаш дебел. И няма захар. И те викат, неотровни кекчета, това е голяма иновация. Нали? Ще разберете като минете 30 години. Какво значи, нали, да се чуеш какво е, защото иначе ставаш дебел. Защото нашата храна е толкова фалшива в целия свят вече, че това е друга тема. И от тази тата кажеш, тръгна в София. Дай ще пусни ми в Пловдив. Ето така се прави разрастване. Най-тежкото е в началото, защото нямаш екип. Когато нямаш екип, правиш всичко сам. Значи в началото аз трябваше да бъда човека, който измисля какво да учат. Трябваш да бъде човека, който ходи да се среща с фирмите. Трябваш да бъде човека, който се занимава с хазайна. Който е решил да дойде през нощта и да ти демонтира климатик. Истински случай. Една сутрин отиваме в офиса и нямаме климатик. Щош хазайна решил да го вземе? Трябвало му за някъде. Тръгваш от такива тъпоти, трябваше да се прави всичко и нямаш екип. Обаче, много лесно ще кажеш на емисии.
Как да се наема, като нямам пари? Нали сега съм тръгнал? Значи първото нещо, което ви трябва, са клиенти. Клиентите са по-важни от продукта. Тоест, ако правите нещо за кекчета, още преди да имате кекчетата, трябва да мислите на кого ще ги продадете. Иначе това не е бизнес. Това е забавление, хубаво е. Но пък не пречи да го правите, за да се провалите и си научите урок. Нали? Пак да кажа, това, че ще направиш нещо грешно, ще те научи на ново неща. Аз мога да ти го кажа, ама те и родителите, и учителите бърборят, нали? Никой не ги слуша. Факт. И аз не ги слушам. Обаче, когато се опариш лично, нали знаете детето как се учи да чепарят уредите? Отиваш и му кажеш, не пипай печката, ще се опариш. Обаче то въпреки това пипва. И тогава вече знае. Така че моят съвет е, пипнете, пробвайте. Опит. Ако само едно нещо трябва да запомните, е, че трябва да пробвате и да действате. Действайте, правете. Това е. Всичко останало със следствие. Трябва да учите. Еми разбира се, ако правите много, в един момент ще ви дойде факъл, че трябва да учите. Ако пробвате много, ще научите, ще намерите опит. Ако пробвате 40 пъти да разраснете фирмата и не стане, на 41-та ще стане. Освен ако не сте олигофрени. Защото олигофрените правят 30 пъти подред едно и също и очакват различен резултат. А умните хора всеки път пробват нещо малко по-различно. Нали? Ако правиш различни неща, ще имаш различен резултат. Ако нещо не става по един начин, пробвай друг. Логично, ама много хора неосъзнато правят едно и също нещо и постигат едни и същи резултати. А, да. Друг въпрос имаме ли? А, много готин въпрос. Значи много пъти съм искал да се метна от някъде, да емигрирам, да се скрия, да отида в планината, да стана монах. Знаете ли, аз съм емоционален и когато нещо ме натвари, много бързо мога да подпаля чергите. И така. Какво намирам мотивация? Ми намирам мотивация в това, че аз вътрешно усещам, че правя нещо хубаво. Да даваш хляб на хората е нещо много хубаво. И моят съвет е, когато правите бизнес, правете го да дава стойност за хората. Защото мотивацията идва от това да срещнеш някой, в моя случай ученик на пътя и той да каже, Наков, ти ми промени живота. Бях един обикновен простак, а сега съм програмист. Имам две деца и ги храня и живея добре. Или кекчета. Да срещнеш някой и той със смивка да ти каже, абе, вашите кекчета са много яки. Ето там идва моята мотивация и ако направиш, нали, фирма, която цел е да измамиш хората и да им събереш парите, мотивацията не знам откъде идва. Не въз съветвам да правите такива фирми. Не, защото кармата цикъл е толкова бърз и ще ви се ствари на главата. То това е ясно, че някой ден ще се ствари. А защото е много по-устойчиво да даваш. Има един закон в неписан. И в училище не се учи, и на други места не се учи. За да получаваш, трябва да даваш. Хора, давайте, за да получиш. Давайте любов, за да получите любов. Давайте стойност на другите, за да ви се върне. На нас, да. И така, като ставаше въпрос за отказване, ами в един момент искам да се откажа, отивам, чупя, един път се струших бюрото, бая бях носен. Просто го ударих, то се разцепи. И мен ми стана смешно и ми мина. Но да, някой път наистина те изкарват от нерви и викаш си, мале, стана страшно, нали, нещо се обърка, имаш изпит, шупите са сървъра, 200 човека псуват залата, защото са дошли на изпит, то е електронен, разбира се, ни хартия не ползвам от години. И в този момент искаш да избягаш някъде, обаче дишаш дълбоко, пиеш една вода, минава ти до някъде, оправяш се, на другия ден искаш да затваряш фирмата, минава още един ден и вече не искаш. Тъй, при емоционалните хора обикновено така има една емоционална вълна. Не вярвам при всички да е така, но намерете си вашия начин. Просто пак се върнете, че правите нещо хубаво на хората и давате стойност и те имат нужда от вас. Това е мотивацията. Другите хора са мотивацията.
ако няма повече въпроси, искам да благодарим на нашия лектор, Светлин Рако.